Здравейте на всички дошли, аз съм The Shaper, в момента се намираме в Alpha MC. Като цяло едно приятно и хубаво сървърче. Да, в момента ще покажа, т.е. все пак това е нов български сървър. И да, като цяло трябва да се направи някаква рекламка, за да потръгне това сървърче. Значи, понеже бях направил вече ревю, много това се бърна, защото съм глупав и изтърпи дискам клипа, който беше ревю и ява бала, така. Първо ще ви покажа на бързо основни неща. Има Real Art, което виждате, това е на всеки ден, някой там, няма всеки ден Daily Reward, тъйто виждате. Ви дава едно диаманче с 2500 парички. Също така има командата Staff, която която виждате, че за в чата също има кой имаше още. Сега точно забравих, ама ще ви кажа на нея команда. Та да, тук е Live Enchant. Да, също. А, не, се сетиха на добре. Тук са лап крейтовете, вод крейтовете, когато влезете, ето там е един чест, където ви го показах аз. Минах покрай него. Вътре ви дай ни раса, ще ги покажа. Ето тук има вод, вече са нови, между другото, водовете, доста има спаунери, виждате. Доста, доста работки има, които не са наистина са хубави. Друго, кой ви покажа на спауна, и там горе има някакви ранкове, които са. Има също така донейт. Това стича. Тук са ранковете VIP, Hero и Master. И това е кит мастера, тъй че е доста хубав. Има и. Освен дори има китс и ето и китовете как са направени. Сега ще ви ги покажа, аз ги имам без 70 админа. Та, да, аз съм ютубър тук, смисъл Famous, но ютубър се води самия префикс. Така, нека се качим горе, да ви покажа тук за какво става въпрос. Та, ето тук какво става, Ultra ранка, Master и VIP. Приемам крейта, още не знам, не е готово явно, трябва да се направи, но това е като само от спауна. Ще покажа лап дроп партито. Всеки ден от 8 часа има ивенти, може да влезете да цъкате и да се забавлявате, нали все пак. В 21.00 мисля, че е добро време. Ой, даже майта ми някакви ще взема. Мисля, 21.00 е много добро време за повечето, които са на Даскало и да, всички се вършат тогава. Нека взема малко материали за пушенки, викам аз, защото това са фри пушенки. Така, също сега ще ви покажа лах питубър, да видим там поема. И да, чай да взема само тия тип така. Аз съм циган и не обирам всичко, бац. Така. Добре, следващия. О, тук няма лав, да. Също така има и плотове сървъра, сега ще ви покажа плотовете да видите. Значи ето, плот ми аут. Опа. Плот ми х. Ето го. Това е тук башката, плота. Вижте колко айтеми съм взел само от китове, като съм ето на си Famous. Така, нека си оставим тези другите айтеми. Така, опа. Ще ви покажа лав, следващия лав, който беше важен, няма следващия, но и ютубър ще ви покажа. Така. Ето го лав, лав ютубър. Вижте 160 абоната в YouTube и 101 гледания на клип. Нали? Трябва да качвате след седмица минимум по един клип. Така, чуем. Сега ще ви кажа, това е много яко, който е останал до края, нали? Ще има нещо като за него геовече, така да кажа. Не точно, да. Всеки, който има 160 абоната, друга няма толкова, и снима ревю на сървъра, нали? Примерно сега аз снимам 200 абоната, снимам с вас, снимам ревю. Пращате ми клипа си под този клип. И като ми пратите клипа под този клип, нали, аз ще видя, че е ревю. След като видя, че е ревю, вие, ще се свържа с вас. И примерно след около някъде общо една седмица, да чакам всички да видят този клип. След около общо една седмица, примерно в Discord, защото да, там ще е. В Discord да правя една група с всички, които са направили клип. И влизаме да играем в сървъра PvP с тях, общо всички ние тим. Така че, първо ще снимате с мене, второ ще играете PvP с мене, което мисля, че е доста хубаво. Така че очаквам ви, ще ви покажа бързо ви PvP да видите какво става. Чакайте само, че не мой в момента. Така, само да спрача, защото пича ми пише яко, но не мога в момента. Така, лав PvP, да видите само за какво става въпрос PvP-то, така че мисля, че всеки ще дойде да се бие тук. Мисля, че всеки иска да дойде да се биеме.
Ето го пипито, вижте колко е красиво. Очаква ви наистина да пишете отдолу в коментарите, който е качил клип тук ревю. Нали, Alpha MC ревю. Праща линк в под моя клип и директно е добавя, и да ми пише, нали, мисля направо да напише пилно линка ви, еди следиш нещо си, нещо си, и Discord да му пилне, това е моя, с хаштага. И ще бъде добавен веднага в Discord, след като ще го добавя в една група и почвам да добавя групи в групата в Discord-а. И след една седмица се звъня в тази група, пилно ще пиша колко часа, ще звъна в колко часа. И започваме цъкане, така че очаквам ви. Клипите долу, а пък и да влезте се пак да се развивате, да му е цъкане PvP. Чао, чао и до следващото видео IP в описанието.